приятели, аз съм CraftRVG, както пише и на тениската ми. И в момента това е малко по-специален анбоксинг, защото ще... анбоксам... Ето това вече. Това е... Тук малко не трябва да се вижда, но после... То няма се вижда после, сигурно. Това е Blue Yeti микрофон. Мега готиня. И сега ще... Почна, приготвих съм... Снимам това точно минута след анбоксинга на мишката. И... Съм подготвил отново двата сатъра. Познати още като кухненски ножове. Само видя откъде първо. Така, айде де. Така. Гледам малко да скривам другата страна на кашона, защото... А, нищо не е имало. Така, защото тази страна ми е адреса. И... А, откъде се отваря? А. Тука малко не знам. С кашоните не съм напълно запознат. А, ето бе. А. Уха! Тук има много от тези пукащите се, но само че такива за първи път виждам. И в момента ще направя това, което всички искат да направя. Уха! Запукаха ми ушите, но сега това ще го умръдна сам. И когато съм нервен, когато брат ми ме ядоса, това ще е първото нещо, което ще взема. Тук естествено има още. И това, което всички ние искаме. Тук касови бележки от Амазон. Взел съм го от Амазон. Ако някой пита, че те погледна само дали има... После ще погледна дали пише адрес някъде тук. Тук повече това не ни трябва. Ето го, хора! Blue Yeti! Най-накрая! Blue Yeti! Трябва с ножовката. И ето хора. Един куп. Кашони, но най-накрая хора. Най-накрая. Ето тук вътре е нещо, с което вече ще записвам моите клипове. Blue Yeti. Нямам търпение да го отворя. А, това колко гадно беше. Чете така на камерата. То на камерата пък много не се вижда. И деца са тук малко скъсах. Така трябва да тръпна нагоре, бе. А, успях. Ай, майко, майко, майко. Ето тук. Сега, хора, ще се чуе най-гадното нещо, което аз някога мога да чуя. Вас. Ой, колко много ги мразя. Но
Опа! Ето го, хора, малко чете. Аз вече съм го разучил, така че чете направо малко да си го стегна. Да. После с клещи ще го затегна на макс, така че почти да не може да се върти. Но да, ето го, хора, микрофона, значи толкова е голям този микрофон, просто буквално вижте ръката ми върху него. И отново еха. И значи сега, хора, вау, не мога повярвам. И ето така си го върта спокойно. Идеално. Перфектното нещо за един геймър. Добре, хора, сега ще паузирам видеото и ще се върна след малко, когато вече включа това бебче. И да. Когато включа това бебче, се връщам. За сега, чао. Така, хора. Ето го микрофона. Уникален е, особено като размер. Просто не очаквах да е чак толкова голям. Но все пак... Да. Ех, нека в момента да отворя само да видя момент на коя страница е. А, ето го, ето тук. Чето то кабел мърна. Така. Първата опция е стерео. На стерео приема звук отпред, отляво и отдясно, като отзад го приема по-слаб. И да. Втората функция е кардиоид, която приема само когато говоря от пред микрофона. Третата функция, която аз ще използвам, е Omnidirectional. Тя приема звука от всяка страна еднакво, като на мен това ми трябва. И последната функция, която се чете, Bidirectional, която когато се включи, микрофона приема звук само отпред и отзад. Тоест така могат да се говорят двама души и приема и двамата еднакво. И да, там също се виждам. И като цяло мега готиното. Ето ще го покажа така наведнъж по-високо. И ето мишка. Значи в момента, хора, единственото, което ми остава да направя, да си взема още един монитор и нова клавиатура, защото тая е обикновена. Също така искам да кажа, че когато сте на моя канал, дойдете тук на информация. Ето тук пише моя гейминг сетъп, като още не съм го едитнал. И да, след малко ще го едитна и за момента, хора, е това. Добре, хора, това беше от клипа. Надявам се да ви е харесал анбоксинга на Blue Yeti. Вие бяхте моите приятели, моите хора, които ме гледахте. Абонирайте се, харесайте клипа и чао!